Здравей и добре дошъл в канала Factly BG, мястото, където любопитството среща знанието. Всеки ден около нас се случват невероятни неща, за които често дори не подозираме. Затова днес ще ти покажа 10 любопитни факта, които ще променят начина, по който гледаш на света. Някои от тях звучат като научна фантастика, но са напълно реални. Хайде да започваме! Пчелите могат да разпознават човешки лица. Да, звучи невероятно, но е доказано в научни експерименти. Когато пчелите бъдат обучени да свързват лице с награда, те запомнят кой човек им е помогнал. Те имат удивителна визуална памет и могат да различават дори емоции по формата на лицето. Така че следващия път, когато видиш пчела, може би и тя те разпознава. Водата може да съществува едновременно в три състояния – твърдо, течно и газообразно. Това рядко явление се нарича тройна точка и се наблюдава само при определени условия на налягане и температура. В лаборатория може да се види как ледът се топи, докато водата кипи. Всичко това в един и същи съд. Природата наистина е майстор на парадоксите. Космосът има мирис. Когато астронавтите се връщат в космическата станция след излизане в открития космос, те описват мирис на изгоряло месо, метал и озон. Това идва от реакцията между слънчевата радиация и частиците по костюмите им. Звездите може да изглеждат далеч, но мирисът на Вселената е буквално незабравим. Октоподите са истински извънземни на нашата планета. Те имат 3 сърца и синя кръв заради съдържанието на мед в нея, вместо желязо, както при хората. Октоподите могат да променят цвета и формата си за части от секундата, да решават пъзели и дори да отварят буркани. Един от най-умните представители на морския свят. Твоят мозък произвежда електричество. Толкова много, че може да захрани малка крушка. Всеки път, когато мислиш, чувстваш или се движиш, милиарди неврони си предават електрически импулси. Интересното е, че мозъкът тежи едва около килограм и половина, но консумира близо 20% от цялата енергия на тялото ти. Истинска биологична електроцентрала. Всяка снежинка е уникална. Няма две напълно еднакви снежинки, защото всяка се оформя при различни температури и влажност. Но учените са открили и близнаци. 2 снежинки, които изглеждат почти идентични под микроскоп. Дори природата има своите изключения от правилото. Шахматът е игра с почти безкрайни възможности. Всъщност, броят на всички възможни партии е по-голям от броя на атомите във видимата Вселена. Това означава, че всяка игра на шах е уникална, дори ако двама играчи започнат по абсолютно еднакъв начин. Шахът е като вселена от решения и стратегии. Бананите светят под ултравиолетова светлина. Причината е в това, че когато започнат да зреят, хлорофилът в кората им се разпада и излъчва синкав блясък. Така че, ако имаш UV лампа у дома, пробвай и ще се изненадаш колко магически изглеждат бананите в тъмното. Земята не е перфектна сфера. Тя е леко сплескана на полюсите и малко издута около екватора. Това се дължи на въртенето й около оста и центробежната сила. Ако можеше да се види без океани, щеше да прилича на гигантска сплескана топка. И все пак, за нас това е най-красивата планета във Вселената. Мълния удря Земята около 100 пъти всяка секунда. Да, 100. Това са над 8 милиона мълнии на ден. Температурата на една мълния може да достигне до 30 000 градуса по Целзий, 5 пъти повече от температурата на повърхността на Слънцето. Следващия път, когато видиш буря, просто си спомни колко мощна е природата. И ето, че стигнахме до края. Кой от тези факти те изненада най-много? Пиши в коментарите, за да видя кои теми ти харесват най-много. И не забравяй да се абонираш за Factly BG, защото всеки епизод ще ти показва колко удивителен е нашият свят. Factly BG. Научи нещо ново днес.